давай, влезнете. Чакай, мирувай. Да изпуснете, че... Мале. Чакай да легне. Тури левиот крак вътре, искрено. Той крак го тури от това. Може да легнеш малко, да легнеш. Гол лег дал. Чакай. Как ти да не къса нагоре, като ти го дръжиш, бе? Айде. Ола е с една на степенката, пак ти го пуснеш, как да дадеме нагоре? Ти се дръжиш себе си само. Искрено, не се опадай с глупост. Айде. Как се бори? Рамината, чакай, Рамината. Айде сега издръпай я. Дърпай нагоре. Айде, не се. Това е милитари упражнение. Айде, готово е. Готово е, качи. На 24-инчови гуми, Катерина. Интересното е, че нито един път не се стъпи върху лепси. And we have a truck driver that just got his wife inside.